Първият ни огромен знак ход тази седмица поставяме пред една кауза, зад която целият екип на Студио ВИП застава плътно. След подбор измежду 185 училища в цялата страна, 19-то САУ Елин Пелин София спечели конкурса на Фондация Америка за България Училище на бъдещето. Това означава, че именно тук ще бъде изграден център за лидери и предприемачи, включващ 8 кабинета и функционални пространства с модерно технологично оборудване. За стартирането на проекта обаче се изисква още малко. Всички подробности дава Гергана Малкоданска. В момента проекта, който сме спечелили, е на стойност 200 000 лева, ни се отпускат. Но за да го реализираме реално, на нас са необходими много повече, почти двойна сума. Целта е нашите деца да могат да създават и творят в съвременна обстановка и да се чувстват толкова добре в училище, че да не искат да се прибират в къщи. Нашата фирма се занимава с правене на различни предмети за различни тематични празници. Целият клас сме се разделили на 4 отдела. Човешки ресурси, маркетинг и реклама, производство и финансов отдел. Избрахме да правим от екоматериали, чанти и аксесуари. След като са готови продуктите, създаваме тематични базари в училище на различни теми за Коледа, за Великден и така нататък. И ги продаваме на ученици, родители, учители. Апелираме към всички наши бъдещи, настоящи или завършили наши ученици и всеки, който желая и има възможност да дари сума пари, която да може да подпомогне да създадем този център и да нашите лидери, нашите бъдещи лидери да излязат от 19-то училище. За всички, които се вдъхновиха от ентусиазма на тези деца и учители, на 3 юни, вторник, в актовата зала на Военна академия Георги Сава Раковски можете да посетите дарителския концерт, подкрепящ Училище на бъдещето, където ще видите и специално организирана изложба.